Оцелей ме! Оцелей ме, Йоване! Стъпи ме на тая родна земя! Стъпи ме! Ако не ми беше ти, да ме извадиш от то плен душмански, шупатия опатиш. Леси сме браши по оръжие, за тебе Сенга, че го направя. Леле, ако не беше ти дошел, да ме изкараш оттам, теле, какво опатиш, скъса ми пагонето, Немай. взея ми пушката. Взели аз. Добре, че дойде, та се изрука с това заветно. Ура! По пет на нож, та тия се оплашия, та си рекла, че иде цялата рота и бега. Ева, лати! Я за тебе ми не е кръвта, ми душата, че си дам. Сем ти съм благодарен. Некой пее. Малки обидили. Браво, браво. Момице, добра среща, войничета. Добра и от нас. Нека. Убава среща, бойци. Свърши е тази пуста война. Сем. Свършила е. Дано да е свършила вече към изподе това военно положение. Сигурно сте много оженели, идете отдалеко. Пинете троя водица. Немаше да винце тро. Иска ви. Ай, с това ще опатиш и водица е обуд. Ай, убаво е. Браво, много лово. Ай се, разправайте, победи ме или паднай ме. Би ме, ма ще опатиш. Къси вървеш я над фронто напреди с фронтоваците и по едно време кръшна, я пукам с пушката, играм с малиерата, ги заораш всичките Мамице. и къси кръшнаш, та в една голема дупка от снаряд пропаднаш, та около мене 10 човека фронтоваци, леле, Сем беше страшно. И да напред. Какво? Леле, та като беше, скъса ми пагонето, взея ми орденето. Па не те да побия тро. Леле, добре, че в същото време дойде брато Джоре, та ме оттевна. Иначе чисто чеше ям бой на разпит. Чеше, я Сенга за тебе. Сенга ми... Я се... Тога не знам шо ми стана. Шо ми стана, се изрукаш такова, ама... Паде. Тога беше в много страшен. Свърши работа. Един брадясал, майко ти я си рекла, леле, сигурно цялата рота дойде. Мъчи се, стига сме домали за тази война. Гледай, хубави моми са тук. Да ги изде човек, да ги какви са джиздави. Та като па и от 3 години не сме видовали па и женско. Ми не сме. Ние бре, питайте Лена, шо работиме толкова време без мъже. Всичките шо горе-долу ги уфата. И цялата мъжка работа. Нам се падна. Това уране, това да ви, ксене, нам. дърва прибиране, всичко. Нищо ви нема. Всичко. Нищо ви нема. Сем си сте джиздави. Оч много ни е трудно. И това си е такова. Я. Де се изправете тро. Какви мисте па и снажни обавци? Ема страшилище. Онче, бонче, уволнено войниче, риба штука, ела скака тука. Ай се. Браво. Младе, сега ще стана. Не барай тука. Я съм още маненка. Я 3 години, че кажеш свърши войната, тебе не че изчекам да нарастеш. Айда.